специализирана акция за разследване на корумпирани служители на граничния пункт Дунав мост при Русе. Подробностите след секунди. Добър вечер, вие сте с късната емисия новини на ТВН, аз съм Теодора Озунова. Русенската екоинспекция затвори трето хале на френския завод. Поредица от катастрофи на градовия мост в Русе. Ще се повишат ли таксите за детски градини в общината? Акция срещу служители на гранична полиция започна днес след обед на пункта Дунав мост. Разследването се води от специализираната прокуратура. Заради акцията, за кратко е било спряно движението по Дунав мост. Проверяват се 8 служители на гранична полиция на трасе вход от към Румъния. Акцията тук на Дунав мост е започнала около 15 часа. По информация на говорителя на главния прокурор се води разследване срещу организирана престъпна група за корупция сред служители на гранична полиция. Работата ще продължи през цялата нощ. Акцията се правеше гише по гише. Около 18 часа трафикът на автомобилите, идващи от Румъния, бе нормализиран. Проблеми на трасе изход в посока северната ни съседка нямаше. До момента подробности около акцията, която тече и в този час, няма. Екипът ни обаче научи, че все пак има задържани. Колко са те? Точно яснота все още няма. Говорителят на главния прокурор Румяна Арнаудова уточни пред екипа ни, че официална информация по случая ще има едва утре сутринта. Служители на митница Русе разкриха нелегално производство на домашна ракия в обект в Силистренско. Собственикът продължава да работи с един от казаните, въпреки че съоръжението било запечатано с пломба. Малък обект за дистилиране в Силистренско е работил незаконно, защото е използвана и част от него, въпреки че била запечатана с митническа пломба. Собственикът на казана декларирал, че в обекта му работи само едно съоръжение с вместимост до 500 литра. Другият казан бил запечатан с митническа пломба. Собственикът обаче намерил начин да вари ракия нелегално в него, без да нарушава целостта на пломбата. В момента на проверката запечатаното дестилационно съоръжение било заредено с 120 литра материал, а около 7 литра ракия вече били дестилирани. Срещу собственика на обекта е започнало административно-наказателно производство, уточниха от митница Русе. Поредица от катастрофи станаха тази сутрин на градовия мост в Русе. Първият инцидент е бил предизвикан от 20-годишна жена около 7 часа и 30 минути. Тя се ударила последователно в дясната и лявата мантинела и се завъртяла на пътя. Шофьорката, освен че се оказала неправоспособна, била и без застраховка гражданска отговорност. Последваха още 5 катастрофи, причина за които останаха заледените пътни настилки. Община Русе обмисля да повиши таксите за детските градини. Това стана ясно от промяна в наредба 16, която е публикувана на страницата на местната администрация. От общината уточниха още, че в рамките на месец ще събират коментари за направеното предложение. Според него, ако детето не посещава редовно детска градина и отсъства по неуважителни причини повече от половин месец, задължителната месечна такса ще бъде не 10, а 20 лева. Предвижда се и повишение на цената за храноден. В момента родителите плащат по 2 лева и 20 стотинки, а предложението е сумата да бъде повишена с 30 стотинки. В проекта е записано още, че децата, които ще бъдат в първи клас, могат да останат в детската градина в периода от 1 юни до 14 септември. Това ще става срещу месечна такса за услугата в размер на 100 лева. След часове разговори и различни финтове, екипите от регионалната инспекция по околната среда и водите най-накрая успяха да запечатат карусели 7 и 8 във френския завод за автомобилни части в Русе. Как се стигна до ситуацията, разказваме в следващия репортаж. След няколко дневна игра на котка и мишка, днес най-накрая от регионалната инспекция по околната среда и водите успяха да запечатат хале номер 3. На място, заедно с екипите на регионалната инспекция по околната среда и водите, пристигна и патрулен екип на полицията, който трябваше да осигури безпрепятственото запечатване на халетата. Точно в 10 часа работещите от сутрешните смени бяха изведени от цеховете. Никой обаче не беше наясно каква точно е причината. Първоначално това беше прието като извеждане на персонала заради затварянето на цеха.
След това в публичното пространство, а дори и в медийното пространство, се заговори, че е било противопожарно учение, а последната версия, че работниците са били изведени в знак на протест от ръководството на завода срещу предстоящото пломбиране на машините за каруселно леене на алуминиеви автомобилни части. Наши източници коментираха, че целта на целия сценарий е била само една – да се спре прилагането на заповедта на директора на екоинспекцията за затваряне на карусели 7 и 8 в трето хале на завода, както и спиране на производството там. Както знаете, до прилагането на тези мерки се стигна след множество констатирани нарушения от страна на завода, както и замърсяване на въздуха в Русе. След продължили часове наред разговори, в крайна сметка халето беше запечатано в следобедните часове. До този момент коментар от директора на регионалната инспекция по околната среда и водите в Русе, инженер Лилия Танасова, няма, тъй като тя е излязла в болничен. Всъщност каруселите не са първите, които се запечатват по този начин. Преди година същата съдба сполетя и карусел 1. Докато течеше делото, с което мярката се обжалваше, оборудването за леене беше изнесено тихомълком след разбиване на пломбата. Вчера френския завод за автомобилни части в Русе обжалва пред районния съд наложената парична санкция от 500 000 лева от екоинспекцията. На следващото заседание по делото през месец декември ще бъдат разпитани двама професори от Българската академия на науките. Русенец застава пред съда заради това, че е регистрирал десетки румънски автомобили у нас. Обвинението срещу него е на окръжната прокуратура в Разград. През лятото на 2014 година Владимир Г. решил да се възползва от създалата се практика румънци да регистрират автомобилите си у нас заради по-ниските данъци. Русенецът регистрирал еднолично търговско дружество в града, чрез което възнамерявал да печели от посредническата дейност при регистрация на румънски автомобили. Знаел, че за фирмата възниква данъчни задължения и за да ги избегне, вписал промяна на седалището на фирмата си в Разград на адрес, на който не живее. Между август и декември младият мъж успял да регистрира 293 коли и на румънци, но не подал данъчна декларация и не платил нито лев в бюджета на община Разград. Дължимата от него сума за данъци е над 9000 лева. Като добавка, мъжът извършил продължаваното престъпление в изпитателния срок на предходна условна присъда. С 218 гласа за, 0 против и 2 въздържали се, днес депутатите приеха оставката на правителството на Бойко Борисов. За нея гласуваха представителите на 8-те парламентарни групи и 13 независими народни представители. Всички бяха за, само 2 от ГЕРБ се въздържаха. Още преди първия тур на президентските избори, премиерът Борисов заяви, че ако кандидат президентската двойка на ГЕРБ не събере най-голям брой гласове, той ще подаде оставката на правителството. В нощта на втория тур, той и министрите му обявиха, че се оттеглят от управлението. В понеделник оставката бе депозирана, а днес приета. Според Бойко Борисов, една от причините за това е фактът, че е научил, че и Патриотичният фронт няма да подкрепи бюджета. Ако не бяхме, тъй като сме водили разговор с тях, с патриотите, те категорично казаха, че нямаше да подкрепят бюджета. И в един момент, ако дори бяхме спечелили президентските избори, нямаше да може да си приеме бюджета в парламент и пак ще да падне правителството, тъй като нямаме мнозинство. ДСБ, БСП, БСП, АБВ, всички са патриотите, са опозиция на кабинет. Тогава с какво мнозинство ние ще правим реформи или ще продължим да работим? В сегашната ситуация ГЕРБ няма мнозинство в парламента, затова няма как да управляваме, обясни Борисов. С кого да го направим? В президентските избори, как да го направим чисто ГЕРБ, като сме загубили изборите? И на изборите БСП, ДПС, голяма част от реформаторите, голяма част от патриотите гласуваха за господин Радев. Те имат пълното болшинство в момента. Който може, нека направи правителство, пожела премиерът в оставка. Ще събера кметовете и ще направим анализ на изборите. Оставаме на разположение на обществото, ако един ден прецени, завърши премиерът. Джаз фест ще се проведе в Русе през почивните дни. Новото в тази годишната програма е, че в нея ще участват и изпълнители от чужбина. На
Националната джаз среща в Русе е една от най-старите и реномирани фестивали в България. Той събира елита на българските джаз музиканти, поддържа авторитета на народната джаз сцена у нас и в чужбина и традиционно се провежда в края на месец ноември. На 18 и 19 в голямата зала на доходно здание ще се проведе 41-то издание в Русе. Заради участието и на чужди изпълнители през тази година проявата е под името Джаз Фест, обясни артистичният директор Борис Петров. Този път 41-то издание на джаз фестивала е в много различен формат поради присъствието на чуждестранни гости. До сега дълги години беше само с български музиканти, затова беше национална джаз среща. Но тази година, благодарение на подкрепата на Фондация Америка за България и Министерството на културата, имаме тази възможност да поканим чужденци. Като първата вечер имаме двама германци, втората вечер имаме двама французи и една група от Чехия. За пореден път Русе ще се опита да защити реномето си на столица на джаза в България. Остава ли си Русе столицата на българския джаз? Мога да го кажа, тъй като се провежда за 41-а година подред всяка година. Софийския фестивал е по-стария от нашия, но той е с много прекъсвания. Пловдивски е по-млад фестивал, Варненския също по-млад фестивал от нас, Банско също е по-млад фестивал, така че да се надявам, че това е много хубаво. Русе е столицата на джаза, това е много хубаво. Първото издание на проекта е през 1975 година, организирано от Петър Петров в Парчето, легендарен български джаз изпълнител и любител на джаза в България. След неговата смърт художественото ръководство премина в ръцете на сина му Борис Петров. От 3 години той се стреми достойно да продължи делото на най-емблематичната фигура на джаза от нашето съвремие. Продължаваме с новините от света. Атина се вдигна на протест срещу посещението на Барак Обама. Той е част от последната европейска обиколка на сегашния президент на Съединените щати. Най-малко 3000 души с крайно леви възгледи излязоха по улиците на гръцката столица Атина в знак на протест срещу визитата на американския президент Барак Обама. По време на шествието се стигна до сблъсъци между демонстрантите и полицията. След като младежи с мотоциклетни каски и противогази, въоръжени с дървени прати и запалителни бомби, опитаха да пробият полицейския кордон. Органите на реда използваха сълзотворен газ, за да разпръснат протестиращите. Най-малко 4 души са арестувани. Напрежението обаче стана далеч от мястото, където се намираше американският президент. Днес Обама продължава прощалната си европейска обиколка в Берлин. Руският президент Владимир Путин освободи от длъжност министъра на икономическото развитие на Русия заради загуба на доверие. Това съобщиха от прес-секретариатът на държавния глава. Следственият комитет на Русия съобщи, че срещу Улюкаев е започнало дело по обвинение в получаване на подкуп. Стана ясно, че на 14 ноември 2016 година министърът е получил подкуп в размер на 2 милиона долара от компанията Роснефт за положителната си оценка, позволяваща на тази компания да сключи сделка за придобиването на държавния пакет от акции на Башнефт. От банка ВТБ, начело на чийто управителен съвет беше Улюкаев, заявиха, че не са получили възражения по приватизацията на контролния пакет акции на Башнефт от страна на правоохранителните органи. Срещу него е възбудено съдебно преследване на получаване на подкуп в особено големи размери. Улюкаев е под домашен арест до 15 януари. Апелативният съд във Велико Търново ще гледа отново делото срещу шофьора, който прегази 2 деца и рани трето край Леси Дрен. Процесът срещу 28-годишният Филип Михайлов стигна до втора инстанция, след като всички страни по казуса обжалваха решението на окръжния съд в Ловеч. Двамата защитници на Филип Михайлов заявиха пред съда, че поддържат направените жалби срещу присъдата на окръжен съд Ловеч. Те поискаха нейната отмяна поради съществени процесуални нарушения и връщане на делото на прокурор за отстраняването им. Адвокатите настояха да се намали присъдата от 8 години лишаване от свобода и 10 години от лишаване на правото да се управлява автомобил. Тримата представители в съда на частните обвинители по делото заявиха, че считат наказанието за несправедливо и занижено. Те поискаха присъдата да бъде увеличена до максималното за това деяние.
Представителят на апелативна прокуратура заяви пред съда, че иска всички жалби да бъдат отхвърлени като неоснователни, а присъдата на магистратите в Ловеч да бъде потвърдена изцяло като правилна и справедлива. Съставът на апелативен съд Велико Търново обяви делото за решаване, като следва да се произнесе с решение в едномесечен срок. Завършваме с една спортна новина от страната. Състезателката на боксов клуб Русе Севда Асенова постигна категорична победа над европейската шампионка по бокс в категория до 48 кг Сталуца Дуца от Румъния. На ринга в столичната зала София русенката е победи с 3-0 съдийски гласа. Така на провеждащото се в България европейско първенство тя взе реванш за загубата на финала в Букурещ миналата година, както и за този през 2007. Асенова вече е на четвърт финал и ще срещне представителка от Уелс. Това беше по-важното от деня в новинарската ни емисия. Подробности какво се случва в Русе региона може да научите и на нашия сайт TVMBG. От мен Теодора Озунова и дежурният ни екип, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.